Здравейте, казвам се Николая Димитрова, а вие гледате новия трети сезон на Истина или пълни глупости. Всички предишни епизоди на предаването може да гледате в сайта ни tvbulgari.bg или в YouTube канала ни. В днешния епизод ще проверим три доста различни, но популярни твърдения. Че българската нация изчезва, че четенето на тъмно уврежда нашите очи и че дезодорантите против изпотяване съдържат вредни съставки. С помощта на компетентни експерти днес ще разбием някои от тези заблуди, но други ще се окажат истина. За първата тема, нетипично за предаването ни, няма да има анкета, защото тук ще има по-голяма тежест, ако видим какво сочат данните от Националния статистически институт относно това изчезва ли българската нация. Вижте. Според Националния статистически институт, прогнозата за населението на България бива разглеждана в три варианта. Първият вариант при хипотеза на конвергентност се определя като реалистичен и е съобразен с нормативните изисквания на Европейския съюз за демографско и социално-икономическо развитие на страните членки. При тази хипотеза, през 2020 година населението на България е 6 942 142 души, а след 50 години, през 2070 година, се очаква да бъде с 1 810 483 души по-малко. При втория вариант, наречен относително ускоряване, се предполага, че демографското развитие ще протича при благоприятни социално-икономически процеси в страната. При тази хипотеза, ако през 2020 сме 6 952 632 души, то след само 50 години се очаква да бъдем 5 466 594 души, или да намалеем с около 1,5 милиона, което е с 400 000 души по-малко от първия вариант, който се смята за най-реалистичен. И при третия вариант на относително забавяне, развитието на населението е прогнозирано при хипотези за неблагоприятни социално-икономически процеси в страната. При тази хипотеза, ако през 2020 година сме 6 937 223, то след 50 години ще бъдем 4 900 000, което е с почти 2 милиона по-малко. И при трите разгледани хипотези, средно за следващите 50 години ще намалеем с около 1 милион и 400 000 души. Докато се ровях и статистиките, попаднах и на друг любопитен факт, че тази година жените сме с 200 000 повече от мъжете. Нищо чудно, че вече са си в дефицит. Но за жалост, очевидно демографските данни потвърждават твърдението, че българите намаляваме. Потърсих академик професор доктор Петър Иванов, шеф на Демографския институт Камбани, за да даде коментар по темата. Но преди това, нека чуем какво е мнението на хората относно увреждат ли се нашите очи, ако четем на тъмно. Аз лично съм чувала, че това е вредно, а и в интернет пространството ще откриете доста изписано по тази тема. Четенето на слаба светлина уврежда ли очите ни? Да, категорично. Да. Абсолютно ясно. Да, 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 да. Не, нямам мнение по този въпрос, защото не чета вечер въобще. И може би не. Разбира се. Да. Не. Да, доста. Лично аз преди 2 години имах проблем с същия... Имах същия проблем и много трудно се оправих. Ами не. Зависи. Ако четем книга на слаба светлина, може би. За телефон вече, може би по някой път е в наш плюс, зависимост от това дали е ден или нощ. Абсолютно. Почти всички от анкетираните бяха убедени, че четенето на тъмно уврежда нашите очи. Има ли истина в това, ще разберем от доктор Илиан Шандурков. Но след като попитаме какво мислят хората и за третия мит, а именно, може ли да бъдат вредни дезодорантите против изпотяване? Вредни ли са дезодорантите против изпотяване? Ами, със сигурност, да, вероятно имат съставки, които не са много подходящи. А е директен допир с кожата, така че вероятно е нещо с така с подозрителност, която трябва да подходи. Вие използвате ли? Не. Да, тези, които са с спрей, да. Ако съдържат алумини, да. Зависи производители, аерозоли, това, онова.
Аз не ползвам дезодорант и... Ами не ползвам, не мога да ви кажа. Ами мисля, че много хора им се е случило и мисля, че не е опасно. Колкото и ваксините са опасни. Окей. Опасни са горе за озоновия слой, пак отново всичко в големи количества си опасно. Да. Сигурно са вредни, ама ги ползваме. Тук отговорите бяха 50 на 50. Аз също смятам, че ако бяха наистина толкова вредни дезодорантите, нямаше да се продава така свободно в магазините. Но въпреки това наистина има доста изписано по темата, затова аз днес се допитах до компетентно лице. Това, което открих аз като информация, е, че в дезодорантите против изпотяване или roll-on стиковете се съдържа алуминий, което било вредно за нашето здраве и дори причинявало рак. За да има ефект, средството против изпотяване, в състава му влизат алуминиеви соли. Тяхната функция е да предотвратят отделянето на пот от потните жлези. Тези образувани тапички върху порите постепенно се отстраняват чрез триенето или чрез регенерацията на кожата. Продуктите с алуминиеви соли също така действат като бариера за бактериите и по този начин премахват неприятната миризма. Дали това може да бъде вредно за нашето здраве, ще разберем от доктор Деница Сиракова. И време е по ред на номерата да разберем отговорите на всички тези въпроси. Започваме първо с академик професор доктор Петър Иванов, който ще ни каже изчезва ли българската нация. За съжаление, от демографска гледна точка, това е най-сериозният проблем на държавата България и на българска етност, на българите. Най-сериозният проблем е това. България е на първо място в света по изчезване на населението. Това може да се види във всички официални данни на Департамента за социални и икономически въпроси към ООН, в сайта на ЦРУ, в Евростат. Може да се види на различни места, навсякъде, това е ясно. България е на първо място по кризисно състояние на демографията си. Българският етнос, за съжаление, изчезва. Българите намаляват и изчезват. Той нещо става последния начин. Компонентите на една демографска ситуация са няколко. Първият от тях е смъртност. В България умират годишно 110 000 души. Това е по официални данни на Националния статистически институт. И това число, независимо, че България намалява от 9 милиона на 7 милиона, това число 110 хиляди се поддържа продължение на десетилетия и фактически то става относително по-голямо. В същото време в България раждаемостта намалява. Трябва да прибавим още и миграционното салдо. Колко хора са емигрирали от България, незаменени от имигрирали вътре в България, да кажем, хора, които там от не знам откъде са дошли в България и така нататък. Това число в данните на Националния статистически институт дълги години се поддържаше едно 9000, 5000, 7000 и така нататък и така нататък. Аз отдавна казвам, че това число не може да бъде вярно, защото няма как да си обясним 2 милиона официално дадени са по държави български емигранти, някои говорят даже за 2 милиона и половина. В другите страни, които са емигрирали за тези 30 години от 89-та година насам, нали, не могат да обяснят тогава как се е получило това число, след като емигрират по 5000. И едва миналата година Националния статистически институт така се осмели да напише едно число към 32 000 емигранта за година. Никой не го интересува какво е качеството на българския етнос. Значи всички говорят, когато говорят за демография, говорят за количествени, за числа, брой и така нататък. Но не като качество. Значи ние се сринахме на 49-то място, а бяхме много по-напред по интелигентност на нацията. От тези новородени, 48 000, които са новородени, 11% са недоносени. Значи населението на България, съставено от етнически българи, той и държавата така се казва, България на гръцки е множествено число на българи. И
са около 4,5 милиона. Значи този етнос намаля за 30 години. За 30 години намаля от 9 милиона, хай да кажем малко по-малко, 8 милиона и нещо, 8 милиона и половина, намаля на 4 милиона и половина, 2 милиона, почти два пъти. Да. Което е изключително тревожно, драматично и просто нямам думи. Е, чухте какво каза академик Иванов. Това твърдение е истина. Българите намаляваме все повече заради ниската раждаемост, високата смъртност и българите заминали зад граница. Аз вярвам, че можем да променим това, ако раждаме повече деца и повече българи се завърнат в родината си. Но и за тази цел държавата ни трябва да предлага по-добри икономически възможности. И сега сменяме темата рязко със смета, че четенето на тъмно уврежда нашите очи. Ето какво ни каза доктор Илиан Шандурков. Интересно е становището и схващането на някои хора, които смятат, че четенето и гледането на слаба светлина би могло да увреди очите. Истината е, че природата е измислила човешкото око да гледа и да работи най-добре на светло. Но човешкото око има и рецептори, които работят при слаба светлина. Т.е. природата е помислила за всичко. Когато гледаме на силна светлина, когато сме горе високо в планината, на силно слънце, изложени на по-високото увреждане и по-високото лъчение от УВ-то, очите ни са изложени на много по-голям риск. Защо? Защото метаболитните процеси в очните дъна са много по-ускорени. Респективно, увеличава се риска от натрупване на отпадни вещества от метаболизма на ретината. Ето защо категорично мога да заявя, че гледането, четенето при намалена светлина по никакъв начин не може да увреди очите, защото ги няма вредните влияния на УВ-то. А ние знаем, че УВ-то може да увреди роговицата. Може да доведе до възрастова старческа катаракта или общо народното известно перде. Може да доведе и до по-висок риск от развитие на дегенерация на макулата. Това е заболяване, което засяга централната ретина при хора над 55 години и води до намаление на централното зрение. Тоест доказателствата са, че всички тези увреждания са при силна светлина, при високо количество на УВ лъчението. Когато седнем в къщи на свеж и четем някаква книжка или гледаме някакъв ребус, ние категорично няма да увредим нашите очи. Ние ще изпитаме затруднение да различим символите, защото дребният текст е с много малки символи, а окото е измислено от природата да чете при едно значително добро осветление. Е, за моя изненада, години наред съм вярвала, че четенето и писането на тъмно уврежда нашите очи, но това се оказва пълни глупости. За мен е пълен абсурд, че четенето на слаба светлина би могло да увреди очите на когото и да било. И това са само добри новини. Сега вечер спокойно може да се насладим на някое четиво на мека и уютна светлина. И дойде време да разберем, има ли вредни съставки в дезодорантите против изпотяване от доктор Сиракова. Влизайки в всички магазини за козметика, от висок клас и биологични продукти, неминуемо попадаме на рафтове, които са шумно рекламирани за дезодоранти с 0% алумини в тях. Което поставя въпроса дали до сега, използвайки дезодорантите с алумини, сме навредили по някакъв начин на нашето здраве. Отговорът е категорично не, според доктор Сюзан Масик, която е дерматолог в Държавния университет в Охайо, в медицинския център. Тя категорично твърди, заедно с проучвания, разбира се, че няма как от ниското съдържание на алумини в дезодорантите да се получи отравяне на кръвта с метала. Това нещо се случва при хора, които работят в лярни или в различна индустрия, където в въздуха е голямо количеството на метала. Но една обикновена струя на ден от този дезодорант няма как да предизвика заболяване.
Всъщност, алуминият трябва да попадне в кръвообращението, за да доведе до неговия токсичен ефект. Така че тя препоръчва да ограничим използването на алуминиево фолио в къщи, употребата на марихуана, тютюнопушене, които също съдържат алуминий, вместо да се притесняваме от дезодорантите. Доктор Масик препоръчва на хората, които имат алергии към алуминий, да използват ботокс, който потиска изпотяването. Ежедневно повечето хора приемат чрез храната и водата около 30 до 50 мг алуминий на ден. Той минава през организма и се извежда от него по естествен път. Когато нанасяме продукти, които съдържат алуминиеви соли, нашия организъм усвоява от тях едва 0,012% от 1 мг алуминий, което е нищо и е напълно безвредно. Така че твърдението, че дезодорантите против изпотяване са вредни, е пълни глупости. Експерти препоръчват вечер преди лягане да не поставяме дезодоранти против изпотяване върху кожата си или ако вече сме поставили такива, просто да ги отмием, за да може кожата и нашите пори да дишат спокойно през нощта. Също така не използвайте дезодорант или рол-он непосредствено след бръснене или епилиране, за да не дораздразните кожата си. Ако имате сухота или зачервявания по кожата, го намажете с кремче за раздразнена и чувствителна кожа и тя ще се умекоти и успокои. И това беше за днес. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте научили нещо ново. Може да споделите вашите коментари или идеи в нашата Facebook страница или в Instagram, в сайта ни tvbulgari.bg и в YouTube канала ни. Чао и до скоро! Оп, така, връщаме се от начало. Айде. Камбани или камбани? Не, към бани. Бани. Добре. Но то изяде, ама няма значение. Не, институт. Ох, добре, казвай ми пак. Институт. Каза институт. Дай. Петър Иванов, така. Потърсих академик професор доктор Петър Иванов, шеф на демографския институт към бани. Пак каза институт. Хорош институт. Защото бързам. Така. Бавно. Бърза и бавно. Значи, защо е толкова лесно, като си ги пиша? Потем. Убиме. Така. Айде, ма институт. Айде. Институт. Институция. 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 Дезинфекцираш. Дезинфекцираш. Същото. Институт. Така. Да, само това им да кажа, да. Толкова е лесно. Айде. Тяването да, на пот. И на мен, и на мен не ми хареса какво да звуча. Така. И време е поред на номерата да разберем отговорите на всички тези въпроси. Започваме бързо и заради българите задминали зад граница. Тук чу ли ми звуковете? Не ги ли чу? Добре, айде. Малко по-така, че много да заспало го каза. Добре. Така. С нанасянето на продукти, които съдържат алуминиеви соли, на подмишниците, например. Не мога. Бланка посния да снима. Сори. И ми ме остави. Слагаме си ги под мишниците. Това е страшно просто тия. Или по-просто казано, да се изскъпим. Преди да легнем. Николая, стигни се. Така. Това мога да го махна, ако искам винаги. Така. Имаш ли смисъл това? Да.